При 2 дена излезна трейлера на Squid Game и много от вас ме написахте в коментарите: Пепо, реагирай на трейлера, защо няма видео, защо не си реагирал. Отговорът е ясен, просто не бях вкъщи и нямах време да реагирам, даже не съм си го пускал само и само за да мога да го изгледам пред вас и да видим какви неща ще видим в Squid Game 3. Аз нямам търпение, остават 24 дена, демек 3 седмици и 3 дена. И най-накрая ще имаме Squid Game 3. Ако вие също нямате търпение, оставите един палец нагоре. И да, защото на 27 излиза най-накрая Squid Game. И ако искате още на 28 да започна с клиповете на Squid Game, давайте бързо лайк и коментар. Няма да е трейлер на Squid Game, ако не започне с кръв и с екшън, защото тук виждаме някакви обувки на някакъв играч, който най-вероятно е убил друг играч и върви налякъде. Опа, добре, тук виждаме някакви играчи и виждаме играта с куклата. Тази, която май видяхме в посткредитите, след кредитите, нали, знаете, че имаше една игра, в която виждаме две кукли. Да, момичето и момчето, което момче е нещо ново, защото, нали, момичето го знаем вече от зелена светлина, червена светлина. Тук даже не показват играта, какво ще се прави. Ето това е сцената на посткредитите и казва: влака ще пристигне. Демек ще са някъде на някакъв ЖП прелез, поне до това, което пише. Има някаква песничка, която най-вероятно пак ще помним и ще ни се забива в главата. Оставете го да мине. Ето го момичето от зелена светлина, червена светлина, която държи някакво въже. Много интересно, тук виждаме гадния старец, който никой не го харесва, аз даже не го... Не искам да го виждам даже. Окей. Така, добре, играта е на път да започне. Ето го стареца и виждаме това момче, което винаги стои в един ъгъл, е така скрит и винаги трепере. Не знам какъв е този мъж, ама не е никакъв мъж на мене. Нека, добре, няма да мине. Окей, ето трейлера. Защо не ме убихте? Ето го Гихун. Тази сцена сигурно ще е в началото, където Гихун казва: защо не ме убихте? Казва на гвардианите. Защо ме оставихте жив? Това ще е още в началото. Нали знаете, че убиха най-добрия приятел на Гихун. Както знаете, оставиха Гихун жив с цел да даде спектакъл на виповете, защото те идват в финалните игри. И това вече ще са финалните игри и затова го оставят жив, иначе не, щяха да го убият. Но ако го бяха убили, също ще да се загуби много смисъл на Squid Game. И драмата вече нямаше да има никаква драма и Squid Game 3 никой нямаше да го гледа. Затова го оставят жив, за да има драма и хората, нали, да са луди по Squid Game 3, както и аз съм луд. Лай, какъв и ти си луд. Тук атакува. Защо ме оставихте жив? И го влачат някъде. Окей, ето го фронтмена, който видяхме още в тизера как наблюдава. Това не знаме вече дали е сцена от втората игра или от първата игра, където... Да, това ще е от втората игра, тук е с сините потници. Знаете, че в тизера въртяха една машина с топки вътре, сини и червени. И зависимо кой ти се пада, ти си от синия или от червения отбор. И тук виждаме синия отбор, който влиза в залата. Ето, това е залата на сините, мисля, че. Тук виждаме играчите с червения потник. Това ще са залите. И тук виждаме транс момичето, което има кръв. Най-вероятно или ще е убила някой, или някой я е наранил. Тук виждаме жената, която има видения, която ориентира хората с сините потници. Някой ги ориентира най-вероятно да влезнат в някаква врата, не знам. Тук също видяхме как натискат бутона за продължаване или не. Да, ето. И пак виждаме обувки пълни с кръв, така че да, ще има доста убийства. Ето, ще се върти въже. Това ще е типичната игра, която сме играли всички като малки, в която, нали, двама държат въжето от едната и от другата страна и ви трябва да скачате. И тук може да видим, че има празно място. Най-вероятно тук ще падат, нали, ако те фане въжето. Вече разбрахме коя ще е играта с куклите. Двете кукли ще държат въжето и играчите ще трябва да скачат. Не знам как се печели тази игра, дали ще трябва да скачат целия ЖП прелез, докато стигнат до другата страна, за да спечелят. Ще разберем, но който отпадне, ще падне просто в пространството. Ето. Тук виждаме даже някой, който го завлича въжето и ще падне. Много умрели. Какво правиш? Пита Гихун, ама не знам кой пита.
Какво мислиш? Ама не пита него, защото той не се отваря устата, както може да видим. 게임하지. Играя. Ой, тук виждаме фронтмена, който наблюдава Гихун. Слушайте ме, казвам ви всички да спрете. Тук най-вероятно това го казва Гихун. Не знам кой го казва. Не, казва го възрастната. Ето ги виповете, които наблюдават игрите. Тук виждаме трансмомичето. Той, ако не се лъжа, беше от отбора на Танос. Ето виждаме тук как трансмомичето направо го мята на ляво дясно и най-вероятно ще го убие, защото после виждаме трансмомичето, което има кръв тук на лицето. Какво по дяволите ще правиш тогава? Ютубъра пита момичето, което е бременна, какво ще правиш тогава? Да останеш, за да те убие? Ето тук виждаме пак някой се опитва да отвори вратата. И Гихун взима оръжието на някой от гвардианите. Трябва да оцелеем, Жунхи. Полицая виждаме същото, но бързо сцени направо, вече не знам какво да коментирам. Тук виждаме ето я бременната и тая, която има видения, се мъчи също да отвори вратата, защото видяхте, че тя казваше на синия отбор къде да ходят, в коя врата, къде да отворят, това онова. И най-вероятно нещо просто не се получава. Тук последната сцена, която видяхме на снимки, майката с сина, най-вероятно някой от тях ще умре. И аз мисля, че ще е сина, защото виждаме как майката после плаче, не знам къде беше, в една от сцените казваше вече да спрат тези игри. Дано да не се случва, но да. Тук виждаме как отваря някой вратата, но ако продължи ще падне, така че това е грешната врата. Значи тази игра ще е нещо като лабиринт и в този лабиринт ще трябва да намерят правилната врата, за да продължат. Поне така си мисля. Тази с виденията се смее на Гихун. И Гихун се ядосва, но знаете, че Гихун, когато не играят игри и са в залата, ще има белезници сложени, така че всяка игра едно. Всяка игра идва към края. Ето тук виждаме трансмомиче, която намира вратата и излиза, но я виждаме с кръв, така че да, ще убие някой. Идва към края, да. 3. Тук виждаме 124. Ето я Гуардиана от Северна Корея. И Гихун още един път е финалист на Squid Game, защото знаете, че финалистите ги обличат в костюм. 456 виждаме. Играят 456. Фронтмена се маха маската. Още ли вярваш в човечеството? Не. Мале, това ще е много интересно, човек. Фронтмена ще си махне маската пред Гихун, поне така се мисля. И Гихун ще разбере, че е бил предаден. Този въпрос дали вярва още в човечеството е защото, както знаете в Squid Game 2 в края, фронтмена е уж мъртъв, а после той ще го види жив. И е фронтмена. Много драма не очаква в Squid Game 3 и просто вече нямам търпение, така че ако вие нямате търпение, оставите един палец нагоре. Както казах, на 28, не, на 27 излиза, аз на 28 ще кача първото видео на Squid Game и така ще продължим, докато виждам, че има интерес, така че продължаваме. Ако това видео събере за 24 часа 1500 лайка, утре качвам още едно видео, в което ще разглеждаме снимки, да, защото видях, че има някакви снимки още един път, така че 1500 лайка, продължавам с качването на Squid Game и утре ще видим снимките. Това беше клипа, хора, ще се видим в следващия клип.